Средна заплата в София. Да, София все пак има по-висока средна заплата от Будапешта, все още. Човек, София е толкова голяма икономика. Как? Трябва да е приоритет на държавата да се прехвърли това нещо към цялата държава. Защото румънците имат такива огромни IT клъстери в момента в Тимишоара и Клучна Поха. Има толкова много производство в Яши, че Яши, Клучна Поха и Тимишоара дърпат супер много Румъния напред спрямо нас. Докато в нашите големи градове не се случва нищо, човек. И това е от септември 23-та. Това е от сега. Заплатата в София е по-висока от заплатата в Будапеща. Но би трябвало да е така. Consumer prices in Sofia are lower. Consumer lower in Sofia. Sofia are lower, lower, lower. Local purchasing power in Sofia is 15% higher. Local purchasing power in Sofia is higher. Local purchasing power in Bucharest is lower than in Sofia, човек. И това пак е септември 2013, нали? 23-та. С кой друг град може да сравни София? С Варшава. Те цяла България да живее в София. Еме, това се случва. Local purchasing power in Sofia is 10% lower than in Warsaw. Окей, добре. Значи, покупателната способност в София вече е по-ниска от полската. Но по-Полша става бахти държавата, човек. И средната заплата в Полша е 25,5% по-висока от тази в София. Средната заплата там е 2900 лева, тук е 2200 лева. Това е от този месец. Добре, да сравним София и Атина. Local purchasing power in Sofia is 46% higher than in Athens. Искаш да ми кажеш, че средната заплата в Атина е по-ниска от средната заплата в София нето. Това е нето. Net salary after tax. Това е много важно да се уточни. Това не го вярвам. Local purchasing power in Sofia is 70% higher than in Thessaloniki. 800 евро нето. Greece and Bulgaria обаче. Local purchasing power in Bulgaria is 20% higher than in Greece. Човек, гърците им се ба майката с тия данъци в момента. Гърците им се ба майката. Средната нето заплата в Гърция за цяла Гърция е 850 евро, в България 760 евро. Има кеш. Само трябва да се изкара. Гърция е страна на кредит. Там си е бало майката, човек. Много ме дразни. Ужасно много ме дразни. София колко пред останалата част от България. Просто това създава проблеми за всички. Трябва да се измести студиото в друг град, да създавам някакви възможности за хората там. И какво ще подпомогнеш икономиката със студиото е, че ще харча парите в доспад. Ще купим къщи там, офис, сгради, работи. Ще направя цех, бардак. Ще гърми, ще ми праща Джоро Игнатов, яко. То чат, така се подхранва икономика, така се отварят възможности. Като се работи в разни населени места. И след това ще стана кмет на доспад. Нещо, че не съм оттам. Ще ми говорят на кмета, не на началник. Представате ли си?